Да, има ли големи тук? Здравейте, пичули! Тръгнахме последите на пастървата. Сега ще ловим в някакви нереални места. Ето какво е това. Просто проверяваме дали има, нямаме представа дали изобщо има. Току-що в е това вирче е тука. Виждате го педия на педия. Удари може би 6-700 грама риба и изправи куката. Сега ще сложа още по-яка кука. Затова сега слагам по-яка кука. Защото тука в вирчета 5 на 5 см блъскат жестоки риби. Ей така. Иначе изправи куката. За да няма такива изненади. Не очаквах наистина, че в такива локви рибите ще са огромни. Виждате за какво става на въпрос. Продължаваме да ги търсим другите. Ох! Батко, гледай какъв червей! Два! Те за това са такива. Аз така съм стъп, я ви си едно време и червей. Кушто ще има зверско пречупване. Вижте, в това малка река се намираме, буквално е две педи реката. Преди малко една пастърва ни изправи куката, беше сигурно е така над 6-700 грама, наистина невероятно. Чудя се как мога да стават толкова големи тука. Просто минахме да проверим някакво поточе съвсем случайно. Тя се оказа, че има такива киликанзери в локви подобни на тази. Открихме, че в по-дълбоките вирове има такива дебели тлъсти земни червеи. Явно, че имат много храна и заради това стават такива. Сега ще се опитам да хванем някоя, за да ви я покажем, да видим как изглежда толкова големи риби расли в толкова малко пространство. Не е тук. А? А, е тук. Так. Трябва мина от там. Тук разкаля. Искам. Огромна. Ох, не. Излез на копа. Поймах на тия бутста пичува, която ми изприви куката. Виждате каква хубава е. Колко е и аз вижда ръката.
Ева ти парцала. А? Какви ти казах, че са? Огромно. Вижте, вижте каква е това. Дай телефона да я снимам. Не, не знам къде е, не е в мене. Не е ли? Не. Снимка напред. Да. Кажи кой те доведе. С Марто пак намерихме някаква тотална гавра. В гирчета, буквално 10 на 10 широки, колкото тая риба. Вижте какво избавих. Първо ни изправи пупката, не сме сигурни дали не има, дали няма още една, аз се помислих за Балканка. Първо изправи пупката, след това скочих във вира, за да я извадим. И едва не спряхме да извадим. Ей там в оня вир удари, от Марто я го покажи вир. Буквално вир 20 на 20, това хубава американка. Помислихме за Балканка, виждате каква тлуста глава има. И ти малки перчици. Много интересна риба. Сега е време да си я върнем там, откъдето я взехме, наистина уникална пастъра. Огромна за... За локвата, в която я хванахме. Да! Как ще я ти върна телефона? Малко, много намерен. Ти май ще си ходиш с рейса ми си. Бато е бато бисмара. Та е беше голема. Пак нереален риболов, целият съм мокър, кален. Не, истина просто. Марто замаскира вира така, че да не се види къде е рибата и къде сме я фанали. Той си беше така естествено замаскиран. И аз като метнах, изправи куката и се откачи. След това на връщане я ковнахме, ама трябваше да влизам в гьола да я вада до вирчето. Нереално, нереално. От вир 50 на 50 на 50. Такава огромна риба. Такава огромна риба. Нереално. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да натиснете subscribe бутон за още такива вида. Отиваме да проверим още 2-3 места по-надолу, видим изобщо има ли такива. Се прибера, ако аз съм тоталка. Това само се хилеше, докато гонех рибата долу във вир. Ужас! Само че има риба. В е такава дупчица. Е, надолу гледам, че има още някакви такива. Ма дълбоко ли? Да. А, но викаш... Кой? Местата тук изглеждат брутални, обаче нямахме никакъв успех. Единственото, което видяхме, са мренки. Има пастърви. Това момче, което ни показа тук, е хващало, обаче много рядко и ги дебнат с мрежи в по-едрите вирчета. Сменяме местата, пак ще търсим някакво е такова място. Какво правиш? Падам го! Нинджата! Направо, аз мисля, че я го захапам, че е много тежко. Мислих си, че е бати таймена това. Ма ти какво, подхлъзна ли си? Таймен бати телефон. А, подхлъзна се. Подхлъзна ли се? Да. А тука е ебати вира. И той има много дребни рибки. Това
Няо. Пускам. Чакай,